Старт! Здравейте, ние сме Ники И Цецо. и не сме ютубъри, не сме влогъри, но сме решили да си направим едно много яко люто музикално предизвикателство, което искаме да го направим вече от една година и сега чак сядаме на софрата. Това видео не е спонсорирано, просто много обичаме сосовете на Chili Hills и затова днес ще пробваме най-лютите им сосове, като ще го направим с една игра, за която трябва да ти обясня правилата, нали? Да. Добре, значи. Първо, сосовете са само 10 от 10, има само един 10 плюс, тъй че няма слабо тук. Да. Аз по принцип... Защото другите ги изядохме, защото това го планираме от доста отдавна. Да, трябваше да са от 3 до 10, но останаха само 10. По принцип изобщо не мога да ям люта и малко ме страх после да не отида в болницата. Люто ли е? Не. О, не! Страхове! Добре. Значи, правилата на играта са следните. Всеки ще си сипва първо от единия сос, малко на... Отвори другите. Ще Добре. се сипва малко на крилцето и ще хапва. За да усетим лютивината на соса. И аз като хапна първо, Цецо ми задава някакъв въпрос. Ако той трябва да е свързан, да е музикален и да е неудобен, например, нещо музикално неудобно, и ако не мога да отговоря или не искам да отговоря, трябва след това да ям само с лъжица, която забравих да донеса. Добре, бягай. Добре, а ти през това време трябва да говориш нещо. Ами, всичките миришат на люто. Ти ще го изрежеш. Да. Ами всичките миришат. Добре. Така, след като пробваме за първи път соса, другия ще зададе въпрос, нали, на другия и той, ако не иска да отговори на този въпрос, вече не трябва да яде с крилцето, а трябва да си сипе в лъжичката и да хапне от соса. Ох, не, мен ще ми стане много зле. Каква е тази малка лъжичка, бе? Не, моля те, да ми почне да ми тупти сърцето. Едно ще го крадеш този сос, добре, 2 лъжички. Не, как две? Ти знаеш ли това колко е люто? Как 2 лъжички? Знам, аз го ядох това лято, една лъжица ударих от това и 20 минути беше голема мъка. Да. А за последния финален сос, най-лютия сос, сме ви приготвили изненада. Добре, давай. Не. Добре, чакай сега. Значи, кой първо задава на другия? Ти на мен. Добре, Сега аз какво на трябва да теб направя? сега си сипваш от първия сос върху крилцето и само да го пробваш и аз ще ти задам въпрос. Ама да изям крилцето или не? Не знам, ако искаш изяз цялото, аз ще ти запазя Аз съм малко гладен. Нищо, че преди малко ядохме много. Сипай повече, да какво е това? О, не сипай повече. Добре. Аз не искам всъщност после да имам повече. Майко. Много страшно. Сега какво трябва да ям? Сега трябва да го пробваш просто и след като... А ти няма да ядеш? Не, после като ми задаваш въпроса, аз ще ядам. Добре. И след като... Сега ми е неудобно ти да не ядеш. Не, спокойно. Аз си приготвям въпроса и като хапнеш ще ти го задам. Ето ли е много? Сложили сме си мляко и бира. О, не ме страх. Много е люто. Много ще... Мале, много е люто. Добре, айде ще остава тогава по-гадния въпрос за после нощта полет. Давай. Добре, въпросът ми е, ние имаме 2 песни, които сме пуснали. Едната ни е Мираж, 1982. This is just mirage, and it is in the past. I want to be an actor too. In 1982. А втората я пуснахме скоро, последната ни песен In Your
радост. You said I miss you, dear, in this time of the year. But everything you did is not come back to me. I tried to call you twice, but she was my surprise. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise. Ако трябваше да хвърлиш една в огъня и никога повече да не можеш да я изпълняваш или да я слуша никой, коя от двете би изхвърлял в огъня? Бе, Да. Може да ме отговаряш и да изядеш една лъжица от суса. не, това трябва да го отговоря. Никакъв шанс. Чай малко да хапна. Не, наистина ли е много люто? Но. Я чакай, аз имам едно бутче, ти имаш кърце. Ще ги разменя, всеки да има по едно кърце. Оле. Айде, отговаряй! Добре. Какво беше въпрос? Не. Ако трябва да изхвърлиш една от двете ни песни в огъня и никога повече да не може да я изпълняваме, или някой да я слуша изобщо, все едно изчезнал и да не може да я създадем после, коя от двете? Мале. О, не, Мари ме е страх. Оле. Как да избера? Трябва да избираш една, иначе ще ядеш. Трябва да си избера критерии. Мисли. Оная е първа. Ама пък... Тая пък много ми харесва. А другата ми ти ли харесва? И другата ми харесва. Може би ще хвърля тая. Коя? Втората? Втората. Не! Не трябваше едва сега. Не, не Защото е по-къса. Да, добре. Да речем. И защото оная е първа. После ти ме. Добре. Маре. Леле. Браво. Не си слагай толкова много. Как може и ние рано Не да си се слагай. хвърляш в огъня? Не. Всичко е точно. Добре. Чуйте и другата, ако искате. Сега съм аз. Цецо, мен ме е страх, възможно ли нещо да ми стане и да отида в болница? Няма много люти. Ядай това млеко. После аз не искам мляко, си пи ми бира. И сега ще ми изпиеш млякото. Мале, аз май много. Мале ти много сложи. Не. Може... Чакай, може да махна малко. Махай. Той не се живее. Добре, айде. Оставям го. Аз не знам как ще ти да дам въпроса. Добре, айде, почвам. Оле. Мале, Ники. Ники. Не яд повече. Не, от другата страна. Тебе ти няма нищо, май. Не. Той сега ще... Оле, Ники. Ей, сега идва. Мале, извинявайте. Ти забрави. Много е люто. Мале, то не се живее. Добре. Не, чакай. Да питаме ли не? Стана ми зле. Добре, питам. Коя песен тайно харесваш, но те е срам да кажеш? Мисли. Не мога, стана ми много зле. Пи нещо. Аз все пак продължавам, защото съм гладен. Мале, петни ми сърцето. Изжива си. Спокойно. Всичко добре. Много ми е люто. Какво беше? Коя песен тайно харесваш, но те е срам да кажеш? Ма от нашите ли? Не. Някаква чалга ще да е сигурно. Да. Коя чалга харесваш? Много ми е зле. Давай. Снимат хора да играят. Леле. Сега малко ми отвори. Не, на мен не. Чакай, Ти сега започваш. Чакай малко.
Добре, цвете му. Цвете мое! Ужас! Цвете мое! О, не мога. Много ми е зле. Аз не знаеш, че ти харесва. Наистина не. Ако искаш капни от другата страна. Мале, много лети. Много лети. Оле, пак се връща. Мене дори 3 от 10 ми е люто. О. Обаче ти май хапна май повече от мен, че ти потекоха. Тебе не ти ли потекоха? Не. Абе, защо пак ми се върна? Ох, не знам, мен направо ми стана много зле, аз не мога да мисля. А сега колкото повече бира пия, толкова по-люто мисля. Искаш ли мляко? Не, това е топло. О, млякото много добре е. Я да сипам малко. Тебе ти мина, а? Не, още ме боли малко. Ма аз хапнах по-малко. Мале, мен не е много зле обаче. Но ти си хапнал повече явно. Глупости. Ти сложи повече. Я малко. Не, само като пенеш мляко отолява и след това пак се появява. Направо уж. Да. Ужас. Не, Цецо, аз не мога да си представя. Как ще продължим? Така. Добре. Мале, бира, млеко и вода и такива работи. Бира, млеко и вода. Така. Добре. После ще има. Ще се трошат кокари. На мен отвътре ми е много зле, ама се държа някакси така. Минаваме ли нататък? Да. Следващия ми въпрос е много як, така че внимавай и сипи си малко. Ох, много ми пари на устата. Чак да се издухам. Мале, не си живее. О, За малко се бех панирал. наистина ли? Що, какво може да ти стане? Не, че не мога да отгорам. Добре. Ние сме. Ние сме. Айде. Добре, Мале, каква мощна хапка. Аз дори не си го дойде... не е хапнала. Как е? О, не! Между другото, аз не знам дали вече ще ям от тези сосове. В смисъл от тези скоби или как се нарича. Иначе тези с ниските проценти са идеални. Много са вкусни. Обаче тези са просто ужасни. Ще питаш ли? Да. Така. Слушаш ли внимателно, защото въпросът е доста дълъг. Давай. Така. Ти имаш много китаристи приятели в България, нали така? И те са ти много близки. Слушаш ли въпроса? Да. Така. И свирите от малки с някои, други сега сте приятели и свирите заедно. Така, въпросът ми е да изброиш тримата най-добри според теб от най-ниско добро към най-добро добро. Само тримата. Отдолу Най-ниско нагоре. добро към най-добро. В смисъл, отдолу нагоре. Едно от най-недобрия до най-добрия, ама само трима. Давай лъжицата, Тоест, те, където не влизат, изобщо не са добри. Айде ти, няма ли да отговориш? Не, няма да отговоря. Моля те! Няма да отговоря, защото това не е състезание. Айде сега. Айде сега. Ама, все пак не е състезание, всеки си има своя ниша. Няма значение. И добър фетиш. Добре, иначе можеш ли да си го отговориш в ума, без да го Не, кажеш? не мога. Какъв си лоялен ти приятел? Аз съм голям пич просто. Искам. Айде, това ще е много интересен отговор. И интересен предпочиташ да се подготвиш? Да, много ясно. О, не, аз никакъв шанс да ям от лъжицата, каквото ще видя. Ама сега да не ми... Мале. О, не, Цецо, ти не си наред. Ти не си наред, че ми задаваш такива въпроси. Моите не са толкова Аз гадни. си казах, че трябва да са гадни музикални въпроси.
Ей, добре. Ей, сега, като ми го кажа този въпрос, сега е друг въпрос. Ти ще ми зададеш същото с певците, сигурно. Ами, какво проблем ли е? Не, няма. Това къде си приготвил. Не Добре. може така. Ако ти може това да си приготвил. Ще си капна малко. Уф, то всичко го добее. Та-та-та-та, ей! Оу, мамата си часа! Оу, леле! Мали, аз на това не знам как се слагат такива пип. Ще се научи. Оу, леле! Оу, ма това малко като че ли нагарче едно такова... Не знам. От мен ме Значи, оу! Чакай. ми попадна от старото. Какво се случва? Излели е много. Значи, според мен, това е по-добре от това. Така ли? Ама пак е много гадно. Добре. О! Би ли ти за ръцето? Добре, айде. Ох, ми попадна от старото, сега съм аз наред. Ама си служи. Малко. Служи си по-малко. Ама ти много си слагаш. Аз? Да. Това много малко ли е? Не е много малко. О, не, страх ме е. Маре. Добре, айде. Давай, това се ядва се. А това има ли коковата? Не знам. Мари! Това го видях от един. Абе, аз майкото че не си слагам достатъчно ли? Абе, ти роти ли, бе? Абе, люти ми, ама не е чак така. Втори въпрос. Мале. Абе, малко ми е люти да ти кажа, не ми е добре на стомаха. Добре. Само малко ще преправя въпроса ви. Ако трябва да изтриеш един български артист или банда от историята, кой би бил той или кои биха били те? Все едно не са съществували. Ма който и да е, или от български. От кой стил? Няма че. Много ми люти, заболя ме стомаха. Няма значение. Ма от коя година? Няма значение. Добре, в колкото и да има такива, където мразя. Айде, не ги мразя, ама където не съм много заслужават. Какво се служава? Не знам, обърка се, чакай, не мога да мисля. Какво заслужават, бе? Не искам да ям повече, стана ми зле на стомаха. Има ли някой умрел? Да, може и умрели. Къде да го кажа него? Може и умрели, ама... Не.
Абе, умрелите се... Абе, все едно не са съществували. Дай. Труден въпрос, нали? Ако искаш, може и лъжица. Не искам лъжица. О, не! Не мога да спра. Ох, ма това е много гадно, това е все едно да убиеш артиста и той да не съществува, или? Така ли? Не го убиваш. Все едно не се е раждал. Еми... Ох, много ме е зле. Кой може да кажем? Значи, например... Аз забих. И трябва да се изплюя някъде просто. Ами... плювни тук. Добре, айде казвам един. Сузанита. Еми не знам, просто другите не мога да се сета за други, които са ме втрещявали. Аз не виждам проблем. Какво? Да съществува ли? Не, всичко е. И аз не виждам проблем, ама виждам проблем да ям лъжица люта, така че предпочитам да е някой, който не е от нашия сектор. Той от нашия сектор, всички се глади. Да, от нашия сектор всички са. Ой. Да. Добре. Добре. Май е ред. Ох, на мен ми стана много зле, Цеци. Аз не мога да оставя шишето да мира. Аз искам много да отида. гадно люти това. Аз искам, може ли да отида да се изплюя? Много е вкусно, просто много ми люти и ми стана зле. Айде. Така. Ох, ми стана зле вече. Много тежко е положението. Значи, това беше много вкусно, много люто. Ужас, пак се оригнах, такива сме Това простаци. не съм фен. Ама... И да, това не ми е нещо много вкусно. Това беше много вкусно, Да. ама много люто. Това също е вкусно, не, защото това съм го ужас. пробвал. Ама сега ще ни са... Ти... Абе това, че нали, ядем тези сосове нещо, после да не ни блокират там Кой? видеото. Ми не знам. От сосовете. Чакай да ги бърнем да не се вижда какво. Май ти хапна повече от мен от предния. А ти, това ли остави за накрая? Да, обаче Това мисля... има ли кокъл? Не, и мисля да си сложи и на него последното, не мога просто. Цялата настръхнах. Виж. Тежко е положението. Искахме да разкажем малко за новата ни песен, обаче... Не, няма да стане. Абсурд. Да, няма да стане. Просто много се радваме, че пак ние сме едни от победителите. Това сме го казвали навсякъде и сме много щастливи, че се случи. И сега за финал изчакаме да си хапнем заедно. Да. Ти трябва да се избършеш ръчичките. Не, всичко е случва. Добре, бе. Ма ти много си сипваш, бе, Цеци. Ти повече си. Уф. И сега това, ако го хапна, да няма да умра. Кой ще умрем заедно? Не. Мисля, че утре в туалетната ще е дамба-думба-бумба. Добре, че Какво се случва? и утре ми е почивен ден. Дай. На мен не ми е... Ох, чакай, че му се боля стомаха. А нещо да не ми стане на дълъг. Айде, бе. Чакай сега. Да обясним, малко да си починем преди... Мен ме страх да го хапна, но за изненада, понеже никога не сте чували песента ни, ако сте не глупости, чували сте. Не знам, просто... Може път да не се чуе, откъде? Да бе, може път да не се чули. Те няма да са стигнали до тази част на видеото. Да. Така, добре. На 3 лапаме. 1, 2, 3. Маля.
О, ей! Дай! Дай гитара. Не, чакай. Дай! Хайде! Чакай, че ми е зле. Няма чакай! 2 seconds later. Предизвикателството ни третото е да изпеем Ignorance на живо след лютите с усмех. You said I miss you, dear, in this time of the year, but everything you did is not come back to me. I tried to call you twice, but she was my surprise. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise. Това са като звукови ефекти. I felt her shake at first, that you were so mature. This was a big fat lie, and now I realize when I called you last night and she picked up, hi, you were in paradise with the devil in your arms. You were in paradise, the devil in your arms. Paradise. With the devil in your arms. Every time I try to miss you, dear. Oh, I know that I will never bring you back. 'Cause you're in paradise. You were in paradise. With the devil in your arms. You were in paradise. With the devil in your arms. You were in paradise. With the devil in your arms. You were in paradise. With the devil in your arms. О! Ей, чао! До скоро, до нови срещи! О! О!